И така правим сравнение между пицата в Lidl и домашната пица, която ние ще си направим тук. Пицата е... Освен, че изгаря тази. Не виждам какъв делукс е това. Ужас. Не препоръчвам. Готова пица от Lidl, Била, Kaufland, каквото там намерите. Като фризби. Нашата пица. Това се чупи мека. Не да пробвам. Вау! Много тънка, добре изпечена, еластична, стои. Браво! Мека в задната част, пукава. Невероятен вкус.